Здравейте хора, вие сте в Меджди Табия и има доста интересни нещица, монети, пари и други неща. Също тук има някакви иероглифи, интересни неща има. Първоначално, като мама ми каза, че ще ме заведе, тук си помислех, че ще ма би. И после разбрах, че тя ще ме води. И така. След като излезем от това помещение, има нещо като гладиаторска помещение. Вижте го. Вижте колко е голямо. Доста интересно е. Да, пак иероглифи и други неща. Тук става малко по-хубавата част. Тук има арбалет. Тук това сигурно да ви казах за гладиаторската арена. Тук това са някакви прибори, не прибори, чини и други неща, керамични съдове. Тук има револвер, османска якадан и османски медал. Други неща. Ето, виждате как са се обличали хората. И сега това далекоглед, чиф пищофи. Така, виждате. Това са турците. Както виждате, и пие си чая. Колко трудно е било да спят на такива дървени легла, да не спим на матраци и така. Виждате колко е било гадно за хората. Сега тук саби, пистолети, пак револвер, капсулен пистолет тук пак съдове. Тук пушки, също и името му османски мангал, доста смешно. Пак саби, пушки, щит за пушка и така. И хора, това беше клипчето, малко беше кратко, но така. И чао!